Окей, приятели, здравейте, добре дошли в четвъртия епизод на Dealers Life. Така. Снимам епизодите един след друг, а знаете. Защото сега ми се играе доста и искам да видя какво можем да направим. Уха. Уа. 760 предлагам аз. 760. 700. Бе. Не, не ми трябва гащи, имам си. Който и. О, тази е броня. 350, най-много. 390, добре, съгласявам се. Това спинер? Лоха, това е спинер, ще е много скъп. 1500. Толкова. Добре, тук много добре се движим. Аре, какво с този реставратор? Още два дни. Значи на седмия ден вижте какво става с тази ваза. Та ваза ще ми донесе сигурно милиони. Аж милиони не е, ама. Да играе. Направо 120 викам аз. Просто предвид обстоятелството, че е в гадно състояние. А, 128, съгласявам се. Той е за 1000, струва. Аз примерно мога ти дам 780 за него, какво ще кажеш? Приеме, добре. А, килим, а някой трябва ли му? Килим. 150 за него, честно ти казвам, 150, 160, добре, хайде. Добре, сега идват много хора, наистина, идват много хора. Аз като гледам съм претъпкан, ние имам още 2-3 места. А, вече идват да купуват. 430 ще ми дадеш ли? Браво. Ти тук, това нож. Вай, човек. Това нож струва 15-400. Мога ли да го изложа за по-малко? Да бе, абсурд. За фиджет спинера. Направо 1780. Аз тука, тук за кой идваш? За той. 1100 ти казвам аз. А така. Така се прави бизнес. Тази ваза струва 19 хиляди. Хора, тази ваза струва 19 хиляди. Оле майко. Веднъж завинаги си избих парите, само на един път. Тази ракета моля ценища. Ти с кой идваш? Идваш ми с дронче. Едем това дронче. Това дронче струва 1000. О, направо ти давам аз 6,50. И го взимам. Не мисля, ще е направо 150, да ти дам. Компетентни ли си? Айде, като не го щеш и аз би не го ще. Така. Така. Окей. Again, така, така, така. You lost one. Employee restore. Next strange night. This comment. О! Какво закупил съм реставратор ли? Фанна шуштака сигурно. Едем, какво има на аукцион? Още една така ваза. Чакай, аз продавам. Извинявам се, аз продавам, но няма да продавам. Те, има място 5 от 8, нали? Да, още 3 места и почвам... Те, имам се това нож, после ще обвлик. Оха, тук се опредва. Фуй! Я само да взема това нож и... Това нож... Добре.
Не, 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 1620 няма да ти дам, но ще ти дам 1530. А, 520, добре. Молец са тази ваза. 23! 24, може ли? 24, молец са. Йес! Ударихме 30 000 само на един път. Е, те са прави. Тей, едем са той нещо. Той работче, сега вече мога да купувам по-скъпи неща. Молец са, това работче трябва 6 000, момче. Ти ще дам 5500. Не щеш? Балко щеш? Мале, ей, тази ваза обаяна корупцион. Дам се за тази маса, не се знае. 1800. Но като гледам, не вери много особено. 2000. Стане ли над? Трябва масата ти. Та маса ще кажеш, много важно е. Едем сега какво може да купим. Та сабе, нека да я вземем за по-малко. От това колкото струваш от нали. Айде да стига сте надавали, бе. А, така. Добре. Сега. Направо позволя да си вдигна, примерно, една харизма. Така да има. И... ето и лък. Уха, още едно само ми трябва да вдигне и... Ама не сега. За сега няма да е. Дадем се, заплътваш. За масата. Та маса. 6200. Взимай. Взимай. Взимай я. Че ли сплътваш? Това ли бе? Това ли бе, братче? Само ми дай 1600. Моля се, само 1600. 27500, приятели. Моля се, с тази пушка се разкарай. Ти, какво искаш да купиш? Искаш да купиш тоз армор? За колко? 7760, така взимай, направо взимай. Мале, приятели, избихме си доста пари. Направо много си вдигна още едно. Направо вдигам си компетентност, си го вдигам. Айде, вече съм. Йо се взели сега своли на командир компетентност, левел дън, така. New frame level! Congratulations, your popularity content, така, така, more customers, welcome to your shop, to sell their most precious treasure, добре, супер, супер. Абе, още ми мириши на запалено партия, нещо от този сорт. Вой, кво е това бе, братко? Legendary item! Те пати легендери, айта ма. Предлагам ти 20 000, предлагам ти 19 000, човек. Нямам повече за то. 19. За 19 молеца. Не, молеца, вземи го за 19 000. 19 000 ще предложа, ако трябва. Молеца, майната ти, изчезвай, повече да не си дошла тука. А, Unicorn, се върна. Мале, е сега ми предлагат един Legendary item. Чух. Майко, а пък имах една ваза, която я реставрирах и ми излезна 26 000 зимак от нея. Изведнъж си избих всички пари, които бях загубил, така. Това е много гадна съдба. Да, човек, мале ти казвам. Да ми дойдат с Legendary item ми дойдоха, а аз нямам пари да го взема. Щях да си избия парите. Тей, обаче трябва да си намерим нов такова, нов
реставратор, защото тос ми напусна. Реставратора ми напусна. Такова. Влезам аз в банята и... И снимам. Не снимам! Кой нормален снима в банята? Аз снимам, де. Аз знам, че снимаш, обаче ми тека да кърха от носа. Гледай. Ужас. Рандов, какво бе? Нещо. Момче, вземи го този меч. Само така. 900 ще го вземеш, молете. Браво, бе. Тей, че, какво ще купуваш? Тази игра направя земя, тя е без очи. Не ми харесва. Това е тази чанчка. Хай Китен. От Hello Kitty. Аз така си мисля. Гад, 2700 тура, тази чанта, че баш с мене. Къпа е, да знам. Ще дам 2500. Сега, моля ти, с 200 ще свалиш. You say 2500, I say 2700. Хубаво, айде, 2700. Тая чантичка, просто знам, че е скъпичка. Експерт? Не. Къде ми е реставратора, бе, човек? Ресторър ми трябва, че тоз напусна нещо. Реши да си биш ока. Голден статуетка. Браво, за 1000 я взимам. Така, съгласи съм учето. Че, какво искаш? Братвата. Тая братва е рер. И сега, тая братва е много куба, аз ти давам за нея 1100. 1200. Ви пак и ви се изведих, че тук много компетентни ме, давай имам божия постима. Цел на аукцион, не, неща да продавам на аукцион. Lucky guy, shop for rent, brainwasher, не, brainwasher не ми трябва. Мале, за този епизод да не направим нещо хубаво. О, идват те с пачките, чанчката. Направо, ако ми дадеш 3000, ще те разцелувам. Браво е, момче. Разцелувам те тук. Муа, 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 муа. Айде. Вземай го то с килим. Не ми трябва. Моша, рин моша. Няма. Имам 4 айтема за продажба. Аре, бе, трябва ли ти нож? Какво ти трябва? Трябва ти дрон. О, тоя дрон направо ми дай 1100 и го взимай. Айде, са здраве. Де да си го ползваш? Ай, тази бошка! О, епикайтъм! 7400! Заболявам сърцето резко. 7300? Добре, съгласи се. Майко. Аналистик. Да те чакам ли после за още, за още 20? За още една лига? Може, не знам. Той купче на Рубик не ми трябва. Рандов, какво е хев? Какво значи не знам, бе, човек? Ми не знам още. Щото е 11 без 10. Аз имам още 7 минути клипи, да. Те, чакай сега, това какво ще купува? Братвата. Им предлагаш повече. Взимай. Какъв е това медал, бе, брат? Медал. Някаква чашка. Просто медал. Не го ще. Old decorated sofa. Молеца, дай ми го за 19. Моля ти се, бе, стига с толкова много пари, бе, хора. Аз не съм милионер, а байл на аукцион. Дай ми какво има на аукцион. Конзола. Мотора. Той мотора струва много. Трябва да се впишем. 2700. Мали дано излезе по-евтин, моля ви се. Стига сте надавали, бе. Дали имам и аукциона тука. Някой? 3450. Абе, стига сте надавали, бе, човек. Чувак ли 800? 850? Това звучи като търсач на антики. Ако сте го гледали само по Discovery преди 2-3 години. Аз съм го гледала. Да, и там някакво ние
Не му им се разбери какво плеш някой. 800, 3000, 4000. Аз съм пас. Така, конзола, тя е рер. Я да се запробваме за нея. Те сях карчим пари, тя ма. Искам я тая конзола, ей, аз искам. Не ви, аз. Чека сте надавали хора, бе. Добре, бе, тия хора, какво надава толкова, ще кажеш, че той е аукцион, братче. Ми те де, той е аукцион браус. Имаше едно битки за багаж. Айдем сега тук тази статуетка, можем ли да я вземем? 4000 на цялна цена. Те се бават с мене. Те просто... Тук ще падна на... Тук ще падна големите пачки. Аз ви го казвам това. Майко, останах с 5000. Аре, и той самолет ще взема и той то. А, тото е много ефтино. А, точно в последната секунда някой реши да надава. Как става този номер? Отдолу, не. Хайде, имам 7 от 8 айтема. Сега, идвайте да купувате, моля ви се, изкупете и той цялото, за да си вдигна парите. Кво искаш ти да купиш мотора? Ай, само ще пробвам 7000. 7000, моля са. Йес! Ти, тая китара. Брат, моля са, махни с тази китара. Имам тук айтеми, които струват повече. Old friends, do you remember the loan you gave 20 years ago to one childhood friends in order to spend an internet playing arcade games? Така. Да, спечелил съм 800 нещо, браво. Айде, в тия 3 минути, в тия оставащи 2 минути искам да се върна 20 000. Човек, тази статуетка аз я купих за 7700, ти ми даваш 14000. Ай, ще да пробвам за 15. Не съм чак толкова салчен, ама... Съгласи се! Благодаря ти, Господи! Господ е българин! 1500, молица! Ай, ще са на серия отзор! Приятел, кога ще купиш ти? 2500? Опа! 2500? Молеца! Йес, бе! 30 000 пари! Уважаеми зрители, значи остават ми точно минута и 30 секунди, дано в този време някой друг дойде и ми купи последните 3 айтема. О, идват с колече! Колко? Колата струва 29 000. Майко, ай ще дам 27, дале. Опа! 27. 27, приятел. Съгласи се. Майко. Ти нещо колко струва? Не, не го ще. С колко пари си? За, сега съм с... Значи имах 30 000, взимах една кола за 29 и сега ще чакам да я продам. Като и гумено пате, не още. Така, останах с 3816. Сега ще чакам някой да дойде да ги изкупи тези последни айтеми, за да видя статуетка някаква ми предлага. Скейтборд, я да ми това е скейтборд. Ще гледам, това е скейтборд, нещо не ми харесва. Това е статуетка. Епик! Епик! Сериозно! 32! Стига, какво става тук? Само епик ми идват вече. Ми, много ми се иска, ама с моите нищожни 3000... Само толкова с мога ти предложа, сори. Право. Ами... Село на аукцион. Абсурд, няма да селвам на аукцион. Айде, народе, моля ви се, идвайте да купите тази кола. Имам кола. Те, я да видим, статуетка. Стига, бе, тази статуетка струва. 31. Мале, те вече започнаха да им предлагат много рейрайте ми.
А, нож искаш да ми купиш. А е, човек, ти нож искаш. А е, тук имам една кола за 40 бона, ела е, вземи. Ти кола ще ми купиш. Дай ми 1600 е твоя. Не си ми. Теде е... Опа. 1520 за толкова, моля, дигни е дни с това. Добре. Това беше котката. Моля? Това беше котката, не бях аз. Не. Кой това? Декорати, хендлинг, така и така, игра някаква. 800 ти давам, не 8000, 800, 970. Аз си казвам 960. Има сделка, добре. Мале, аз като си вдигнах тук работите и нещо, почнах да ми идват повече хора. Мале, приятели, изчаквам само да ми вземат колата. Дай ми толкова иска. Играта иска. 960. Ми да и е твоята игра, молец. А, така. Поне си ги връщам. Какъв е тоя чера бе, вземи си го. Какъв е тоя свещник е човек? О, епик айтъм. 12 000. 4 ще приемеш ли? Не, нали, аз така си мисля. Тей, явно май трябва да си пазя повечето скъпи. Трябва да си пазя повечето голяма сума за епик айтемите. Защото те тук ще ми... Това е тази златна брадва, момче. Това брадва струва. 4000 ти дам. Стига, бе, брат. Та маса? На, не си. Аре, бачи да купите тази кола, бе. Моля ви се, тази кола ще стои тук 30 години и ще стане още по-ръждива. Ай, не ми трябва китара, бе. Реджини, играеш ли една игра с нещо като големи контейнери, в които има и такива разни неща, предмети? Да, на мобилната. Казва се... Бред Варс и Бит Варс, нещо такова беше. Защото за нея са си тихо няде. 800. Той брат, че има уби от кламери, аз от пенчета. Нали? Виждал съм го. Аре хора, ела ти купите тази кола, толкова ли много е скъпа? Байл на аукцион. С моите 3000 може купи ново на аукцион. Голф стиковете. Айде да пробваме с голф стиковете. Начално, майко, като ги гледам как започват от 1000 нагоре. Уважаеми зрители, този епизод ще стане 20 и няколко минути дълъг, само и само за да някой ми вземе шибаната кола, която, нали, продавам. За да някой ти я вземе. Да, за да ми я вземе, искам си избия парите. Що ме излъга, че това сейва? Това не сейва. Кое сейва? Аз се бях махнала и сега пак се изтелихе. Сейва, стига само да го включваш. Да, включено. На седмия ден има едно облаче там отдолу и така. Като го цъкнеш и такова той. Добре, хайде. Пети ден, дано някой дойде да купи тази кола. Идваш ми с някакъв комикс, не сериозно ли? Ти ми изглеждаш, че имаш много пари. А, идваш за видеоиграта. 5100, направо я взимай. Абе, тие, които са с прасе, касичка и пари, имат много пари. Да. Какво купуваш ти? Брошката ли? Аз съм я купил за 7300, ти им предлагаш 10800, направо. Ма, знаеш какво, ай, 11 ще ми дадеш ли? Така, 200 отгоре. Не съм толкова салчен. Браво, момче. Идват с 3 бачки. Колата. 34 000! 35? Ще ми дадеш ли 35? Моля се, само 35. Йес, бе! 51 000 пари! Ове Мария! Аз имах... Той почти 200 000 пари, тъй че... Това са половин 100 000, половинка. Половината на 100 000. Ми, и аз имах 200 почти, ама... Ама, сега имам само 11 000.
Каква е тази книга? Рерайтам. Направя, взимам обаче за 15 600. Съгласи се. Добре, и сега последния ден, уважаеми зрители, и спирам епизода. Седмия ден, той е най-важен. Идваш ми с някаква игра, после ще видя, че идваш с... Кой това бе? Добре, после ще го видя който и. И тук... А, ти идваш с някакви пари. В този меч аз го бях забрал, че изобщо го имам. Ай ми идея, стотини е твой. Толкова ти избега бърже. Топки. Не, става топка са мани. И тая игра и ти се мани. И... Сега той Medieval Rook. Не го знам кой е Rook. Хм. 16 и 500 така с 300 свалям. I'm not sure. Ок. Добре, съгласи се. Тей, приятели, мисля това да е всичко за този епизод. Ако е така, ви е било интересно. Бъркам го, ама да. Ако ви е било интересно, абе се тая, знаете какво да правите. Абонирайте се, харесвате, споделяте, коментирайте и така нататък. Аз бях Митачо.bg, а това беше Dealers Life, четвъртия епизод. И ще се видим в следващия. И така, до скоро, приятели.